Благодаря, госпожо председател. Процедурата ми е по начина на водене към Вас. Не знам дали забелязвате, но почвате леко да изпускате изслушването, позволявайки на представители на ПП да го обръщат на дебат, използвайки процедури по начина на водене. Те не излизат по начина на водене, я правят или нещо подобно на отношение, или репликират отговори. Ако ще е така, всички ние можем да започнем да правим същото. Защото и продължава подвиква тук една девойка, която вчера пя песнички, нали, явно толкова я къла. Така, сега чувам няколко пъти по начина на водене по същия начин. Аз, как нямало пред централата на ДПС полиция, предполагам, че ще стане ясно наистина. И едните имат записи, и другите, и ще стане ясно. По-скоро, защо никой не задава въпроса кой нахранен с пица призова хората да тръгнат в тая посока? Защо никой не говори, че Кирил Петков призова хората да тръгнат в тая посока извън разрешеното за действие протест? Извън мястото, където трябваше да има протест. И каза директно към централите на ГЕРБ и ДПС. Кой е провокатор в случая?